Здравейте! След Медицинския университет в Плевен и Университета за национално и световно стопанство минава на онлайн обучение заради COVID-пандемията. Вие сте с предаването директно по телевизия България On Air. Излъчваме и на частотите на радио България On Air в цялата страна. Вижте още от темите тази вечер. Коронавирусът промени ежедневието ни, в това число и образователните методи. Как се учи медицина онлайн? Разговор с заместник ректора на Медицинския университет София, професор Каролина Любомирова. И още, колко са важни ваксините? Връщат ли се отдавна забравени заболявания заради скептицизма към имунизациите? Знаете, вашите коментари очакваме на нашата Facebook страница и на нашия електронен адрес. Започваме с темата за коронавирус пандемията, която промени всичко, в това число и обучението. И колкото и парадоксално да звучи, студентите по медицина също минаха частично на дистанционно обучение. Въпросът е, възможно ли е днес да се учи медицина през компютъра и най-вече хирургичните манипулации. За всичко това и още за обучението по медицина, мой събеседник сега е професор Каролина Любомирова, заместник ректор на Медицинския университет в София. Здравейте и добре дошла. Здравейте. Как изглежда към днешна дата учебния процес сега, защото вече виждаме два университета в България, които минават на дистанционно обучение за седмица или за две. Как изглеждат нещата в София? В нашия университет, съгласно препоръките на Министерство на здравеопазването и Министерство на образованието, с решение на Академичния съвет, от началото на тази академична година лекционното преподаване се извършва онлайн, дистанционно, като то е организирано напълно във всички факултети. Съответно, преподавателите са преминали такова обучение, създадени са класни стаи за всяка група, така че сме преминали изцяло на теоретичното обучение да е дистанционно. А за практическото обучение сме предвидили намален брой на студенти в група, достатъчно разстояние между всеки от тях и всички необходими мерки, като маски, дезинфектанти, ръкавици, така че считаме, че риска е намален до почти нулев от гледна точка на това, което можем да направим като мерки за превенция. Доколкото обаче част от преподавателите, когато говорим за практическите занятия, са действащи лекари от различни болници, следите ли как се спазват мерките и изглеждат ли те по-засилени от просто обичайните, които виждаме в ежедневието си, за да се елиминира пренасянето на инфекция от болница през преподавател към студенти? Медицинското обучение е немислимо без практическа подготовка, така че нашите студенти в практическата им подготовка включва общуване с пациенти, с преподаватели от болници, но както ви казах, сме взели всички мерки, използваме всички наши университетски бази, 21 на брой, така че студентите са максимално в малки групи и общуват с така брой пациенти, които е достатъчно за тяхното обучение, но не увеличава риска за тях, нито за съответно преподавателите. А как изглеждаше обучението в Медицинския университет тогава, когато бяха най-сериозните мерки в България в началото на годината, април-май? Имаше ли тогава още по-рестриктивни форми? Тогава по-голямата част от обучението, т.е. изцяло обучението беше онлайн. Нашия университет преди 6 години разработи платформа за електронно обучение в факултета по обществено здраве. Така че използвахме тази платформа с виртуални материали. Също така с симулационни задачи, които се въвеждаха, които се преподаваха. Разбира се, сега смятам, че сегашната форма на обучение, която е с теоретично онлайн и практическо присъствено, но с намален брой, е много по-оптимално за самата подготовка. Имате ли готовност обаче, ако трябва да минете изцяло в онлайн режим, това да се случи отново? Сега, задавам абсолютно наясно въпроса, че някакси практически медицина, особено в хирургичните специалности, няма как да се учи през компютъра. Но въпреки това... Това, което направихме през пролетта и по-скоро през лятото, беше след преминаване на карантината и след като да реорганизираме учебния процес и практическата подготовка, която бяха пропуснали нашите студенти, да бъде реализирана през юни и юли месец. Нямаме още такава визия, защото виждате колко е динамична обстановката, но имаме такава готовност, ако се наложи, сега да се проведе теоретичното обучение, а в първия възможен момент
момент да се премине към практическа подготовка. Нещо повече, само извинявайте да добавя, че с ръководството на нашия университет в лицето на ректора академик Лъчезар Трайков много активно работи в посока на изграждане на симулационни центрове, което много ще облекчи и ще подобри подготовката, особено в такива кризисни моменти. Добре, вие казвате, успяха студентите да наваксат загубите през летните месеци. Всъщност, сега като анализирате финала на предишната учебна година и начина по който започва тази, смятате ли, че са елиминирани всички възможни рискове студентите да не получат пълноценно всички знания, особено по отношение на практическите упражнения? Каквото аз смятам, че правим всичко възможно да се адаптираме спрямо новите условия. Както ви казах, и преподаватели, и ръководството на университета правим всичко възможно, за да дадем възможност на тези студенти да научат необходимите им умения. Доколкото обаче в медицинските университети в цялата страна, включително и в София, има много чуждестранни студенти, с оглед на някои ограничения, които има за пътуване между различни страни, изисквания за карантина, PCR тестове и така нататък. Срещат ли затруднения студентите, които са от другите държави, да дойдат в България, да продължат обучението си, ако се наложи да се върнат в родните си страни, после как се връщат? Въобще всичко това как изглежда в тази нова реалност? За настоящия момент нямаме сигнали. Може би има такива, но те са единични случаи. И организацията на учебния процес е изключително спокойна. Нашите чуждестранни студенти, кандидатите, са пристигнали преди повече от месец, тъй като кандидат студентските изпити за тях се проведоха през септември, началото на октомври. Така че те са отдавна тук и вече са преминали карантина. Така че те започват от понеделник своето обучение и голяма част от тях са пристигнали, записани и вече са се адаптирали. А тези, които са вече втори, трети, четвърти курс, имате ли информация дали всички чуждестранни студенти са вече тук и ще могат да продължат обучението си или имат такива? По-голямата част са тук. Тези, които не са успели по една или друга причина, разбира се, ще имат възможност да го направят в следващи периоди или да продължат до година. Ако трябва да го погледнем по-глобално, каква част от всички студенти в Медицинския университет в София са чужденци? Общия брой на нашите студенти е около 10 000. От тях около 3 000 са чужденци от 40 страни. Така че голяма част от тях вече години наред са в България. Част от тях остават също така да работят при нас. Искам да поговорим и за това, което има сега пред университета тази година. Освен, че Факултета по обществено здраве празнува една специална годишнина. Ми се иска да поговорим и за желанието направление здравни грижи да мине в защитените от МОН специалности. Какво означава това? Това е една изключително добра стъпка. Първата стъпка е направена с това, че е приета да бъде направление здравни грижи, да бъде в списъка на приоритетни специалности. Приоритетни медицински специалности. По предложение на нашия университет с подкрепата на сегашното ръководство на Министерство на здравеопазването беше отправено такова предложение към Министерство на образованието и именно професиите от направление здравни грижи са в този приоритетен списък. Това означава, че ще има възможност по-голям брой студенти да бъдат приети в тези специалности, но следващата стъпка, която трябва да се направи според мен за увеличаване на броя на желаещите да учат в тези дефицитни и трудни и отговорни специалности, е да преминат в защитените професии. Като казвате специалности в направление здравни грижи, това са акушерки, това са медицински сестри, акушерки, рехабилитатори, да, изключително дефицитни кадри в системата на здравеопазване. И приемането им в защитения, списъка на защитените професии, ще даде възможност на голяма част от тях да продължат и да започнат своето обучение, тъй като ще бъдат освободени примерно от държавни такси, което е непреодолима пречка за някои от кандидатите ни, даже за много от тях. Така че е изключително важно да се направи и тази стъпка, но като начало е изключително добре. Каква част от тези студенти, които са в направление здравни грижи, бързо намират реализация? Тоест,
работа след като завършат университета. Сигурно веднага се случва. 100%, 100% е реализацията на тези кадри. Изключително търсени са. Още от времето на преддипломния си стаж, на практика те са се ориентирали към дадени работодатели. И непрекъснато получаваме запитвания от директори на болници. Имат спешна нужда тези болници от медицински сестри. Затова трябва да им се даде, да се направи следващата стъпка, те да бъдат приети в списъка на защитените професии. И вероятно и възможността да обучавате повече такива кадри. Нашия университет и нашия факултет по обществено здраве има възможност да обучава много по-голям брой сестри от тези, тъй като при нас се намира най-голямата катедра по здравни грижи с над 50 преподаватели академични. Но според мен трябва да се оптимизира и системата за акредитация, защото това е една по-тромава процедура, която е от обсега на няколко институции и отнема понякога 2-3 години. Така че не сме съвсем... Трябва да е малко по-гъвкава, за да сме по-бързо... Струваме се, че здравна система няма това време. Да, точно така, за да можем да отговорим на нуждите на пазара на труда. Мислите ли, че от следващата учебна година, т.е. точно една календарна година, считано от днес, ще има развитие по този въпрос и ще може това направление да мине в защитените специалности? Ще успеете ли за една година? Това не зависи от нас. Ние сме направили предложението. Силно се надяваме това да се случи, за да може наистина да приемем по-голям брой сестри. Но въпросът не е само в това да премине в защитени. Проблема е, че през последните години се забелязва съществен и много значим отлив от тези специалности. Именно поради факта, че след дипломиране ние осигуряваме перфектни условия за обучение, за качеството на тяхното обучение е много добро. Но след това реализацията им вече знаете, че би трябвало да се създадат по-добри условия, тези професии да станат по-атрактивни, с по-добри условия на труд. За заплати ли говорите? Не само и за заплати, разбира се, и за условия на труд, за да може тези хора да се чувстват уважавани в обществото. Казахте за медицинските сестри, за специалистите като цяло. Как стоят нещата при лекарите обаче? И по отношение на специализациите след завършване, и по отношение на реализацията. А имате ли също така, да ви питам, обратна връзка, някой знае ли каква част от хората, от студентите, които завършат медицинския университет, директно заминават в чужбина? Такава статистика, мисля, че не може точно да се даде като брой. При нас, примерно, се дипломират около 1500 студенти на година. От тях най-вече знаете, че от направление медицина са тези, които заминават за други страни. Те са около 450 на година, 240 българи, 210 чужденци, грубо казано. Не всички от тях. Не е малко. Никак не е малко. Да. Може би около 50%, да го кажем. Точна статистика няма, но 50-60% може би са тези, които изявяват желание и напускат страната. Защото не намират реализация тук, не могат да намерят къде да започнат практиката си като лекари или просто заради по-добрите условия, както вие сама казвате? Аз смятам, че няма проблеми с реализацията в България от гледна точка на намиране на места, но решението на един млад човек, току-що завършил къде да започне своята кариера и начин, и въобще живот в бъдеще, зависи от много фактори, комплексни, така че не винаги, не само обучението е една част от тях. В всяко едно обучение обаче се говори за иновации, за нови неща. Доколкото разбирам, има идея за откриване на катедра по биоетика по линия на ЮНЕСКО. Какво ще се случва там? Да. Не е само идея. Тази катедра вече е създадена. Не случайно 2020 година е юбилейна за факултета по обществено здраве. Ние празнуваме 25 години от основаването му. Той в факултета по обществено здраве винаги е бил иноватор в различни направления, в отговор на обществена необходимост от обучение или изследователска дейност. Така че за този 25 годишен период факултета се е разраснал до 10 катедри. Обучаваме студенти от 6 бакалавърски, 10 магистърски програми и въобще сме отговорни към обществото за осигуряване на кадри. Не случайно тази година, юбилейната година, трябваше да се състои и среща на деканите и директорите от цял свят на училища по обществено здраве и факултети. За съжаление, заради коронавируса това не можа да се случи, но до година срещата е отменена за до година. България за първи път в 50-годишната история на тази организация. АСФЕР щеше да бъде домакин на такава среща, но надяваме се до година тя да се проведе. Така че като иноватор, факултета по обществено здраве, както казах, преди 6 години създаде и
платформата за електронно обучение в университета. И сега също така тази катедра по биоетика се инициира, тя се създаде. И преди, т.е. вчера, беше и ден на биоетиката, също така ден на биоетиката световен. Важно е да се каже, че българската секция по биоетика е ситуирана в факултета по обществено здраве. И от 2010 година факултета е член на международната мрежа по биоетика, която е към ЮНЕСКО. Какво учат студентите в тази катедра, в тези специалности? Изключително важни проблеми се разглеждат и се обучават студентите за много важни етични проблеми, които срещат всеки медицински специалист среща в ежедневната си практика. Например, темата вчера на конференцията по биоетика беше ползи и вреди в здравеопазването. И една от темите, които се разглежда, изключително права на пациента и информирано съгласие при пациенти, които са неспособни сами да вземат по една или друга физически или психически проблем. Така че виждате, че отговорностите на медицинския специалист не се изразяват само в това да излекува човека, но да се съобрази с неговите желания, които не винаги и намерения, за които не винаги е възможно това да се случи. И етичните проблеми, пред които се сблъсква всеки медицински специалист, са изключително големи и именно затова обучаваме нашите студенти. В името на качественото, казвате, медицинско образование. Надяваме се то да продължи наистина в реални условия, да не минава изцяло дистанционна форма. Благодаря ви за участието. Ние продължаваме след рекламите. Колко са важни ваксините? Връщат ли се отдавна забравени заболявания заради скептицизма към имунизациите?